Казвам се Димитрис Георгиев и съм режисьор на филма «Това, което остава». За мен този филм е изключително важен, защото е посветен на всички онези, които загубих в семейството си. Доста трагични обстоятелства. Първо загубих баща си в тежка катастрофа, на която и аз бях свидетел. И малко след това загубих всички всъщност в това семейство в рамките на 2 години. Много се вълнувам, че именно тези актьори всъщност влязоха в този проект, защото сценарият е писан именно за тях. Затова много благодаря на целия екип. Също така много се радвам, че филмът провокира именно тази кампания за войната по пътищата, защото в живота няма втори дубъл и една секунда може да го преобърне завинаги. Можем ли да правим дубъл?